Айде, моделката ни е готова. И ланчето. Музика, да видите какво слушаме. Тя по принцип слуша метал, ама нищо. Е, това ни е снимачната площадка. Започваме от тук. Само да се оправя тя. И действаме. Limited Gear снимаме днеска. Стане бруталик. Да, много хубаво. Fashion хотела. Много добре, браво. Моделката ни гърми днеска направо. Знаеш какво? Това искам от тебе, ти да импровизираш. Няма да ти казвам, за да е естествено. Така че... Добре. Айде, сега си легна. Много я! Ти почиваш! Добре. Е, това ни да. Да, записваш ли? Да, да. Аз имах много паника, така и аз. Знам, знам. Да, мала тип се тези от наркотици. Това беше, абе, това беше продуктово позициониране. И защото беше гей, пак да има жена или гей. Сега промених сексуалност. То нормално е, спаднеш го. Да имаш паника. Да, бе, гадно си е, брат. Да лежиш до мъж и изведнъж да се събориш до жена. Това и дете ти имаш, да? Това и дете имаш, да, бе. Такова си една виртуална реалност, някаква друга, някакъв друг dimension си спаднеш. Е, ти е новите очила на Apple, нали ги видя? Супер. Я погоним камерата сега. Добре, на малко по-близо. Да се завърти с мене на сам централно. Ето. Я е сега погълни две камерата, супер. Я съм бърз малко назад. Близо, близо. Сега каква скорост си? Една стотна. Да, защото на слово може да си много готина. Много готина, браво! Много си готина! Айде, аз ги ли, айде да ти честито! Да ми тръгна на лето! То мъже, мъже, накрая, а? Жена и вече да е... Само мъже, мъже, но тук ми не иде! Знаеш какво? Ще го дам. Пойде. Да. Да се прогоря. Так много дня се снимава. Thank you.
Просто моли тук да застанеш пак така, както беше застанал от 9. После мога да стана вие от 5, как се сменя... А, така. Е, това е, да. Топ. Да. Е, това е. Брат, колко умето е тишел пас? Еми, смени го, смени го, да. Това пусна пантера ли, да. Махни тази картина, ако обичаш ли бъде. Аз няма пращам изобщо не. Няма. Ще я правим всякъде по-стоян. Пантера ли? Да. Пускай. По-хво, знаеш какво? Направимо движение. Смисъл, направи като танц, като художествените гимнастики. Так, някакви работи. Давай на... Ма по-бързо сам трябва да правиш, да на slow motion, той ще го направи просто. Давай. Движи. Супер. Дай краката. Топ. Давай, върти. Извънземно. Да. Я със пътни туса. Много добре. Я пак седни така, само че... Не, по-добре да се направи. От тук да се направи така. С крак. Да, нека това мама. Так. Мъстваме буклата. GoPro-то. Как? Сега не мога фани. Чули сега, дебел ме скър, видя? Е, така, стой сега така. Играта ми станеш. Добре, дай съвсем да се оправиш бикините. Сега. Е, това е. Браво. Любим с академия. Ти само, то само газове, лимите ти гуча. А, така, малко. Е, това е това. Погледни в камерата, да. Погледни в камерата, да. Е, това е, бе. А, така. Я чакай малко. Е, много добре. Браво. Ще ломажеш или ще опръскаш? Не, ще ломаш. Това че... We'll be right back.
това беше всичко от нас за тази вечер, драги зрители. Ето, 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 ето. Не, защо мислиш? Не знам, не знам. Как? Не знам, не знам. Само главата мисля. Да. Проталия. Ай.